по-рано днешния ден ми се струва, че някакси пози, още повече, че купища хора ме дразнят с снимки от морето. Точно поради тази причина в рубриката Доктор Здраве днес ще си говорим за почивката на море, ама не защото да си отмъщавам, ами просто защото е летен сезон и защото вчера прочетох фрапираща статия, в която пише, че 7 зарази ни дебнат на морето, заедно с доктор Петър Кътев, който ни гостува всеки петък, ще я коментираме. Най-вероятно става въпрос за различни бактериални инфекции. Още по-лошо, при една туберкулоза, която много актуална. Сега много хора ще кажат абсурд да хванеш туберкулоза в морето. Знаеш колко ми време ще кажат абсурд. Фактите говорят, пък те какво ще кажат абсурд. То явно вече ние нямаме лекари в тази държава, имаме ясновидци, като Пития казва, това ще стане, но ще стане. И така стане и хората. Те отидат до лекаря за да добрят тяхната наглост и тяхната глупост, за лечение и за каквото ще да е. Така че това е факт. Има туберкулоза. Тя е факт. Има туберкулоза. Туберкулоза по морето. Има и сифилис, има и трипер, има и трихомонос, има и какви не. Това са инфекции, които не могат да останат незабелязани, пък има хора, които... Тук проблема е, че сифилис и туберкулозата, както и трипера при жената, при мъжа, даже при мъжа вече, това е декапитирана постановка, която се много нещо, което е мутиран, да кажем мутант, нали, трипер, дава се друга клиника, така че тези неща могат да бъдат натрудени с години дори. Значи има туберкулоза на гениталите, туберкулоза на костите, само не говорим за булдронна туберкулоза, която простива с кашиците и с карбоната крачка, което... Тоест има различни видове туберкулоза, които ние може въобще да не припознаем като туберкулоза. Която е съвсем нов тип и която е болестта по богатите, между другото. За съжаление, това е нещо, много хора... Проблемът е, че тук има съвкупност на много хора, които са асита. Ако някой се знае думата аси, аз не мога да я превеждам. Ще знае какво става дума. Това са стотици хиляди хора, които ступат едно. Именно има хора, които твърдят, примерно, че ако отидеш някъде на някакъв такъв действен плаж, си абсолютно застрахован и в открито море, едва ли не, няма как да пипнеш каквато и да било зараза, защото тия зарази ги имало само където има струпване на хора. Така ли или не е така? Генерален секрет, дори не еди какво си изследване на свободката, еди какво, с което те не искат да правят, защото това струва пари. Лошо да им предложат джоба, защото те ще да си поръчат едно питие, което струва 100 лева, да си направят на баровци или да подкарат, когато струва 2-3 милиона. Но да си направят такова изследване, колко там 23 лева, не знам колко, или 50 лева, или даже има 80 лева на поставяне, които са такива. Хора същите, които го говорят, твърдят, че са абсолютно здрави. Няма здрави ще ги види с него какво правят под клиниките на Европа. Там се дават стотици хиляди евро за тази работа. Нека да ги видим, но там те си мълчат, те са отишли на почивка. Добре, водата или храната е по-големия проблем на морето или то съвкупност? Може да се разболем и от двете, така ли? При няколко дена даваха в някои нашата телевизия, че дали храната или водата, морската вода или така, която пием. Да, оказва, че и водата, която пием, това е предавано по телевизията, няма казвам кой канал, но те да споменаха, че даже води са заразени, така че този лед, който ние взимаме и консумира леда, също може да бъде заразен, така че трябва да се внимават тези работи. Не спадна хора, но ще хора като пинат чурски и там още някакви други артефакти, които вземат около него, те стават велики, така стават велики 2-3 години. След тия 3 години те отиват в някаква клиника и някой трябва да им търси какъв е проблем. Проблемът е съвкупен, те са много заболявани. Може ли да говорим и за още нещо, тъй като лятото също така предразполага към флиртове, авантюри? Целувката. Да, защото вчера беше Международен ден на целувката. Аз говореше на френската любов, добре. Не за френската. Говорим за най-обикновена целувка. Ама такава... Ама Фреди Роси, какво беше? Какво се казваше, забрах името? Там някаква друга, там около... Добре, айде да говорим за обикновената целувка. Първо. Обикновената целувка, да, тя е нещо уникално. Това е нещо, което е, може би, подсъзнателно и което някой казва, че дори лекува прехвърля имунитет. Може би да така, аз не знам. И се не знам, нали? Може би майката прилича имунитет на детето, но не знам на гачето да ли прехвърля имунитет. Знае се, че има 100 милиона патогенни микроорганизми, които са от повече от 600 различни вида. Просто една целувка може да се превърне в отровна с 600 патогени. Там е написано, казвам, Адам и Ева си показва една змия, една ябълка, кой е познание, кой е целувка, кой е съзнание, как си го разбира. Целуването също не е безопасно. Ще кажа какво предава. Предава стреококус епидемидис, стреококус салвирас, циноза оригиноза. Остана да измислят презервативи за уста. То беше измислено при много години наш проект, който се пръска навсякъде, но не знам нещо това ще правиш, защото явно 2 милиард, който е плана на Буш, т.е. на едни хора, трябва да остане на 1 милиард горе на земята и то си в ход това нещо. Но да са живи и здрави, нека да се целуват, нека се мъжат, само че нека да бъдат малко по-реални в това, което изискат от здравето си. В смисъл,
значи здравето от тях, който си има брада, си има гребен. Защото така отидат при лекар и казват, ти си виновен. Не, това не е.